Ако се събудите вътре в ковчег, бихте ли могли да удряте капака многократно, за да излезете в крайна сметка? Ще имате само около 1 инч пространство. Затова поставете краката си в долната част, леко сганете лактите и дръжте китките изправени. След това изстреляйте юмрука си напред, докато стискате коленете и избутвате бедрата напред, използвайки цялото си тяло в едно движение. Сега ще са нужни часове удари, само за да напукате дървото, и дори ако по някакъв начин успеете да направите дупка, тежката пръст отгоре ще се изсипе вътре, което означава, че ще запълни пространството за секунди и няма да имате място да изкопаете път навън от ковчега. Връзките са завързани и всяка част от сандвича е внимателно поставена точно върху тях. Това държи всеки слой перфектно на място, докато малко бръснарско ножче стои отдолу и чака сигнал да реже. Камерата се заключва на място, обективът й е фокусиран върху сандвича, след което острието се освобождава и прерязва всяка връзка, освобождавайки всичко с едно плавно движение. Всяка съставка пада на мястото си, докато камерата записва на забавен каданс.